стигам за абсолютно навременно и полезно съобщението на циганите от Рогозаре за зелената, водната зеленонога кокошка, именно защото би могло да се окаже, че това е зеленоног вампир. И драко! Дракон! Аз си пак си мисля, че рогозарите биха могли да се опитат да сварят зеленогата кокошка, като в съда с вода сложат няколко щипки сода бикарбонат и 3-4 пирона. По този същия начин на времето ловците турлаци успяха да сварят лисица и да я пробутат като задушен заек на ловната вечеринка Стамбула. Не всичко, дето е така, е точно това. Българският ловец трябва да знае, че в блатата, блатливите, мочурливите местности могат да се яви не само нещо невероятно и необичайно, но дори нещо тайнствено, едва ли не нещо свръхестествено, за което всъщност говорят и самите примери, които сега ще ви посоча. Ето тук погледнете хубаво. Извинете. Сред загадките бих споменал и множеството жени екстрасенски. Една такава жена, екстрасенс, миналата пролет беше съобщила, че докато прекарвала известно време в пещерата Магура за зареждане с психична биоенергия, успяла да влезе в плътска връзка с извънземно същество. Този факт предизвика най-различни коментари и тълкования, но все пак факта си е факт. Нищо чудно, един ден най-неочаквано да видим над блатата и тръстиката, заедно с избяглото мюре, за което бяхме говорили в предишни наши предавания, да се появи извънземно мюре същество с извънземна връв, вързана за плавника му. И защо пък не? Домилени ягодо, домилени ягодице, домилени комшиско девойче. Домилени комшиско. Плаво беше ягода, плаво беше ягодице, плаво беше, мене ми годеше. Плаво беше, мене ми годеше. Ягодо, ама мига ягодице, ама мига, други преотнеше. Ама мига, други преотнеше. Венчай куме ягодо, венчай куме ягодице, венчай куме, само не проклинай. Венчай куме, само не проклинай. Ами сега така като гледам, ай искаш да ни направиш на подалите малко, а? На бала ми направи направо! Направи на подалинието на бала ми! От една страна, ако ви река как точно е работата, ще речете, това ни прави на бала.